Dobro, mislim, da bi kar resno. Конкурса с нея и тя се казва Follow You!
Няма как, няма как. Задължително още една песен. Задължително. Готови ли сте всички да скачате? Yeah! Приключихме с авторските песни, започват се известните кавъри. Айде, аплодисменти малко. Yeah! Вие сами ще седите, как се казва. Take it, everything in my
Дами и господа, това е Варна Рокът Венчър, а това бяха Second to None. Силни аплодисменти за тях!